Ага, много е забавно. I love it. Да, доста. Не знам колко максимум души може да съберат четири. Да играят. Четирима. Въпреки, че нещо ме накараха да изтегля някаква... Някаква стара версия, играеш, може да играеш Infinite, в смисъл с Infinite хора, обаче някаква кракната една такава, не знам. Беше някаква такава стара версия. Защото доста я въртат навсякъде, честно казвам, изглежда фон. Хорор играе, мен ме страх да играя, лично такива неща. Мога да ги гледам. Убедена съм, че ако трябва да играя нещо такова, аз ще умра. На стола. Майко. И ще пищя много. Ми, не знам, имаш си едно корабче, излиза на едно полет, отиваш в една сграда, събираш някакви куци, нали, имаш си някакви чудовища, които са наляво надясно. След 5:30 там трябва да си се прибрал, иначе излизат, става нощ и излизат по-големи гадове. И така. Като печелиш, предпочеш някакви по-интересни неща, примерно някакъв портал. Пък оръжие за гадините там, де те гонят. По-друго. Фенерчета, някакви такива, нали? Фалдът, Уилис има на фалдът. Иначе е като фазмофобия едва ли не. Да, да, това ще кажа, че кога аз съм фазмофобията, толкова ме че... много ме беше страх. И толкова бях зле, защото играхме аз, Илян и Боян. Аз си играх 80 час. Да, сега, аз не знам какво играхме, когато се беше паднал след сравнително лесно, Боби предимно действаше и каза, крийте се и мъкна. И ние се скрихме в някакъв кърде. А между другите, там трябва да мълчиш. И трябва да говоря. И също отгоре, фенерчето ми е пуснато. И при което... Не! Аз чувам го, че идва. При което аз съм си пуснала фенерчето и се карам на Илян, спри си фенерчето! И Боян ни кръщи, макнете ме! При което се отваря вратата и убива Илян. Ньо! Ужас! А то хънтва ли? Какво е станало? Хънтва. Обаче аз си ти с фенерче и си лафиш човек. Ама това е моето фенерче. Аз знаех, че е моето и го хлебя и Лян вика, при си фенера! И отваря се врата ти го убива и аз ставам жива и Боян такъв постана, бе. Язик, не знам. Между другото, по фазмофобията е по-готия от Little Company. So, ти трябва да мислиш, да му намериш кой гост е, да looking for cool и такива неща. Мисля, много по-интересен, отколкото Little Company. В смисъл, ще го изиграеш поне няколко часа, ама после ще мръзне. То не се случва, кой знае какво е интересно. Нали, той има някакви по-различни модове, ако искаш по-високо по-високи трудности, ама не е фан. Изобщо не е фан, като е по-висока трудност. И да. Както е. Просто е някаква нова и дори изобщо не знаех да почвам. What the fuck is happening? You're not ready. You have to be ready. Don't tell me what to do. Okay. Don't tell me what to do. Don't tell me what to do. Милене. Бързо, индийски акцент, брат. Don't tell me what to do. Добре. А тя колко струва такова Little Company? На момент. Мане, само 39 от мен паса, това е газет. 39. Аз съм 35. 10 евро, да. Добре. Газера си иска сам я да го взема това пас. Ой, колен е твад. Не спиш да знаеш, не спиш да знаеш. Бедал. Yes, baby, Worm Gods! Влезаха по потреба за първи път. One shot на един смели.